заговори за убийства, шпиони обучени да превземат охранявани сгради, елитни командоси и всички те в услуга на една суперсила в битка срещу злото. Империя на злото е политическо клише, използвано за първи път от президента на САЩ Роналд Рейган по отношение на Съветския съюз. Обозначава силна държава, чиято политическа природа априорно се приема за зла. В речта си пред Националната асоциация на евангелистите в Орландо, Флорида, на 8 март 1983 година, Рейган нарича Съветския съюз империя на злото и обявява борбата си срещу нея за своя главна задача. Планът на тайните общества за господството на Америка на световната сцена навлиза в последния си етап. Нов световен ред може да има само при условията на единна централизирана власт и тя не включва никой освен малцината избрани. Пътят към осъществяването на плана е в събарянето на силните страни и негови екзекутори са агентите от тайните общества на Запад и на Изток. Как така един холивудски актьор стана точно американския президент? Борбата на доброто срещу злото. Това са режисьорите на този спектакъл, наречен Борбата с империята на злото, и той е главният актьор. Империята на злото е доста така спорно понятие. Кой ги създаде? Кой? Там говорихме за едни американци, постоянно пребиваващи с пълномощно от Ленин на територията. На тази територия, която после бива определена като империя на злото. Битката за това, кой ще овладее тайното познание на Третия райх. Кой ще овладее научно-техническия прогрес, зародил се в лабораториите на Третия райх, в резултат на което ще може да установи тотален контрол върху планетата. Имаме и президенти, които са получавали почет на масонска длъжност, но не са били активни участници в функционирането на масонското общество. Стената разделя и на практика оставя целият мисловен потенциал на тайните общества от към по-добрата страна, както този сценарий го предвижда. И последствията от това възпитание създават доста проблеми в реалния живот. Тя е избрала своя път, по който също е искала да бъде силната държава, равностойната държава, партниращата държава, с която да се съобразяват. Сега на какво ви прилича сегашната ситуация? Злото в днешно време придоби друг образ. В момента злото вече се оприличава на база сблъсъка на религиозните противоречия. Злото в края на Втората световна война е имало друг образ, друго измерение. Много от комуникационните канали за подготовката за разбирателство между Изтока и Запада, за да се стигне до събитията от 1989 година, това не е спонтанно възникнал процес. Процесите от 80-та година са на база постигнато споразумение, стискане на ръце. Но как е било подготвено това нещо? То е нямало как да бъде подготвено пред очите на световна конференция или така. Борбата с империята на злото започва най-активно чрез ролята на тайните общества, са вкарани в действие през 70-те години. Тя е емблематичен случай за пряко участие, директно доказано участие на тайните общества в регулирането на влиянието на империята на злото. Веднага след Втората световна война Америка чрез
променяне доктрината на функционирането на тайните общества, да ги наречем, само да се конкретизираме върху масонските ложи, милитаризира масонското движение. Разширява империята на злото. Това е и началото на политическия тероризъм. Убийството на комунистическия лидер Алдо Моро. По това време тайните общества са милитаризирани. Те са сложени под пагон. Опитите на империята на злото да сложи ръка върху Африка. Тясната взаимовръзка на масонската ложа Пи-2 с Ватикана. Почти ритуално вече е наложила срещата, на който и да е бил в момента американски президент с господарите на Силиконовата долина. Нали, забелязваме вече как ни внушават, че империята на злото е нещо друго. Нали, заплахата от изток има друг характер. Политиката да поиска установяването на тотален контрол върху хората. Ето защо, според мен, американски президент се среща много по-често с собствениците на високотехнологичните компании, функциониращи под формата на социални мрежи. Тази симбиоза ражда и най-важното нещо. Умни политици, които могат да четат този тип документи, които секретни служби слагат на бюрото им. За съжаление, и страна, в която най-кадърните IT специалисти работят за чужди икономики, а не за собствената и IT икономика, която отсъства, също не предвещава нищо. 1975 година Великата Америка установява, че демокрацията е приключила и че света трябва да се подготви за нов тип обществено устройство. И виждаме как в течение на през петилетка, нещата се случат. Може би този доклад ги е накарало да прибегнат до услугите на един холивудски актьор, който да изиграе една добре разписана роля в един добре организиран сценарий. Тайните общества пронизват монархическите династии през столетията като апостил за принадлежност. Скандални разкрития от наши дни потвърдиха участието на високопоставени принцове, князе и монарси в засекретени кръгове. Пароли, символи, знания и финансови капитали циркулират в мрежата на определени династии по света. В Европа съществуват само конституционни монархии, докато другата форма на монархията, абсолютната, е запазена марка в арабски, както и в някои азиатски и африкански страни. Разследващи журналисти твърдят, че влизането в тайния клуб на монарсите и илюминати е аксиома за упражняване на влияние, гаранция за дълголетие във властта. Отсъстващите от масата на избраните са безмилостно свалени от власт с народни революции. Специалитет на задкулисните кукловоди. Играта на монархиите с тайните общества е била някъде до средата на 19 век. Винаги тайните общества след средновековието до средата на 19 век винаги са деляли на промонархически и антимонархически. Представата, че всички тайни общества в света са с еднаква идеология, с еднакво разбиране за устройството, общественото устройство, е неправилна представа. Едното крило е да живее краля, другото крило е долу краля. Монархът Соломон, мъдрият Соломон, трябва да построи храма, но освен власт и пари, той няма нищо друго. Няма най-важното нещо. Няма познанието как това нещо се случва. Ти си цар, гледай си царските работи и ако обичаш, нямаш никаква власт над градежа. От тогава почва една така много сериозна конкуренция между монарсите, които се имат за богоизбрани и поставени, че са повече от всички хора, родени на земята,
една теза опровергана 20 века по-късно, и хората, владеещи под познанието. На острова започва формирането на едни доста противоречиви взаимоотношения между тайни общества и монархиите. Великият магистър казва, виж какво кралю. Няма проблеми, но ще царуваш, докато си справедлив. Които искат да направят баланса между справедливост и власт. Когато управлявате, мислете, че има някой, който ви наблюдава по отношение на справедливостта. За да се появи папата и да каже, внимавайте, защото излизате от божествения план за устройство между взаимоотношенията между хората, значи пак нещо тревожно започва да се случва. Тези, които се считат за благопомазани, че управляват, и тези, които днес търпят последствията от едно все повече доказващо се некачествено вече управление. Много честите си състояния на несъстоятелност монархиите винаги са прибягвали до метода дайте да вземем от тези, които нещо са създали. Принципно, монарсите винаги са виждали заплаха в функционирането на този тип тайни общества, които се опитват нещо да строят. Наполеон взема и назначава братовчет си Луи и казва отутре той ви е велик майстор. Една такава трагикомична ситуация винаги е съществувала между тайните общества във взаимоотношенията им с монархиите. Така попада Батенберг на българския трон. Престъпвайки завета на Левски за чиста и свята република и викат, каква република? Правим си монархията, на нас не трябва цар. Да предотврати нарастващата тогава партизанщина в българския политически живот. Преустановяваме дейността на ложата. Ние още не сме съзрели за взаимоотношенията тайни общества и властта в това княжество. Обучавайки го в друг тип лукавост и лицемерие, известни са заветите на Фердинанд към сина си, как да се държи с България и българския народ. Борис е дори инициаторът и авторът на приемането на закона за защита на нацията, която забранява функционирането на този тип общества. Това за него е било необходимо също като някаква брошчица. Те си обичат брошчиците. Монарсите в днешно време почти не познават историята на своите си народи. Те се интересуват повече от нотариалните актове. Точно този тип интерес на монарсите винаги ги е карал да посягат върху този тип общества. 64 години траят преговорите между четирите разделени лондонски ложи. 64 години те спорят какво да бъде отношението на Великата ложа на Англия спрямо короната. До ден днешен велик майстор на Великата ложа на Англия е член на кралското семейство.